Новите попълнения на ЦСКА Серкан Юсейн и Георги Русев проведоха първата си тренировка с отбора. Двамата се адаптираха бързо към групата и веднага демонстрираха желание и амбиция за добри изяви с червения екип. Първата ви възможност да ги наблюдавате в действие заедно с всички други армейци е осмата контрола на ЦСКА преди старта на сезона в ФБет Лига. Матчът е в събота, 25 юли срещу Берое в Стара Загора и ще бъде предаван пряко в нашата Facebook страница.